Първият в света законодателен акт, свързан с изкуственият интелект, бе гласуван в Европейският парламент в Страсбург на 14 юни миналата година. Тогава евродепутатите приеха с огромно мнозинство първия по рода си механизъм, регулиращ развитието на изкуствения интелект и на технологичната индустрия, но и осигуриха сигурността на всеки един европейски гражданин. Председателката на Европейския парламент Роберта Мецола нарече този механизъм законодателство, което ще определя глобалния стандарт за години напред. 10 месеца по-късно отново сме тук в Страсбург, за да зададем важните въпроси и да обобщим постигнатото предвид наближаващите европейски избори. Аз съм Евита Смилкова, а с мен са евродепутатите Андрей Новаков и Петър Витанов. Господин Витанов, вие работихте доста усърдно по подготвянето на този закон. Нека всъщност първо уточним от какво естество беше вашата работа и доволен ли сте от финалния текст? Първо благодаря за поканата. Естеството беше качеството ми на един от 12-те души, които писаха този закон. Приблизително 12 до 15 човека. И абсолютно права председателката на Европейския парламент, че задава стандартите. Виждам собствените си писания в щатски и на тези на колегите ми, и на хора от моя екип в щатски законодателства в моменти, свързани с изкуствения интелект, било то на Оклахома, на градски или дори на драфт на щатско равнище. Така че да, Европа е пионер в регулирането на изкуствения интелект. Защо? Защото изкуственият интелект експоненциално навлезе в ежедневието на хората. Той има множество ползи. Технологични, в сферата на образованието, в сферата на медицината, но и създава предпоставки за големи рискове. Рискове, свързани с дискриминация, с човешките права. И като съвестни законотворци трябва да регулираме рисковете по начин, по който да насърчим технологичния прогрес и ползите от изкуствения интелект, като минимизираме всички предизвикателства, които той носи със себе си. Плашат ни, че именно изкуственият интелект ще ни вземе работата. Смятате ли, че имаме причина за подобни опасения? Смятам, че има редица предизвикателства и редица проблеми и редица рискове. Много от тях са от етично-морален характер. И предполагам, че като социалист би следвало големия ми страх да е свързан с запазването на работните места, но не е. Откровенно да, той ще замени много механичен труд. В голяма степен унима не е било също по време на индустриалната революция. Помните, че през годините с Брадви са чупили индустриалните машини, защото взимат хляба на работниците. Същото се случва и сега. Поредна индустриална революция, пазара на труда се видоизменя, но хората винаги ще могат да се реализират под една или друга форма. Така че да, може би механичният труд би могъл да се автоматизира, но като цяло хората, особено тези, които притежават креативност, могат да бъдат спокойни. Винаги ще има кой да бъде. Европейският съюз първи взе мерки относно изкуствения интелект. САЩ последваха този пример. Не, САЩ са много далеч от истината. Аз бях там преди 3 седмици. Имат 400 законопроекта. На федерално ниво още не е, но на щатско, на градско равнище. Знаете, че там законодателният процес е значително по-различен. Много от тези законопроекти третират само отделни части от този глобален закон, който ние приехме. Много са взаимствани от нас. Много са едва в предварителна фаза на проучване или на приемане. Почти няма закон в щатите. Такъв не виждам на национално равнище следващите 4 години, 4 или 5 години, защото процесът е дълъг. Знаете ли, на нас ли отне 4 години от преди COVID-пандемията. Това са хиляди срещи с различни заинтересовани лица, като започнете от големите компании, Microsoft, Google, високотехнологичните компании, през редица неправителствени организации, свързани с защита на човешките права, през правителства, постоянни представителства, не, даже не и българското, но много други, различни заинтересовани лица, за да може да обхване абсолютно всеки аспект на този изкуствен интелект. Защото, знаете ли, колкото полезен може да бъде, толкова и опасен. Имаме примери за системи, които нарушават
основни човешки права, каквито са правото на анонимност, да останеш анонимен, правото на свободно изразяване на волята, нещо повече, създават предпоставки за много по-тежка дискриминация. Давам, понеже говорихме пример в щатите. Системата Predictive Policing се използваше в Лос-Анджелес като полицейско управление. И тя доведе до много тежки резултати. След, ако си спомняте, имаше един филм с Том Круз, казваше се Специален доклад, където сюжета беше, че хващаха потенциални бъдещи извършители на престъпления, които още не са извършили престъплението, вече ги арестуваха. Горе-долу нещо подобно се опитваше да направи в Лос-Анджелес. Установява се, че например, ако си отгледан от един родител, живееш в беден квартал или си с друг цвят на кожата, вероятността да извършиш престъпление 40-50% по-висок, следователно тези хора, отговарящи на такъв профил, се таргетират, проверяват, следствие на което някои имат по няколко стотин проверки зад гърба си, трудно си намират работа, без да са направили абсолютно нищо. Това е чиста форма на дискриминация. Затова ние забранихме някои такива практики. Разбира се, те не са характерни само за най-високо развитите и демократични страни като щатите. Ами, вземете един Китай, там имаше така наречения social scoring. Категоризират ви и на база на тази категоризация, зависимост от това дали си плащате ипотеката, дали си изхвърляте буклука, дали не сте забавили да си платите данъците, и ако имате най-висок рейтинг, ви дават най-голям достъп до обществени услуги. Това е чиста форма на дискриминация. Или кандидатствате за работа, и изкуственият интелект, вече не са обикновено хора зад него, установява, че ако сте майка с две деца, вероятността да изпускате, да не ходите на работа и да си взимате отпуска или болнични заради децата е много по-голяма и не викате, изобщо не ви допускат до интервюта. Всички тези практики ние ги забраняваме или поне ги категоризираме като високо рискови, следователно трябва да отговарят съвсем други изисквания. Но разбира се, повтарям, много беше важно да направим така, че компаниите, които се развиват на територията на Европа и развиват изкуствен интелект, да бъдат насърчени. Защото 90% от изкуствения интелект е ниско рисков или без рисков. Затова много често Китай и Съединените щати изпреварват Европа в високотехнологичния сектор и наша цел като законодатели беше да се умеем да задържим тези компании тук. Посредством. Как става това? Посредством достъп до информация, защото информацията и бази данни, защото тези бази данни подхранват, захранват изкуствения интелект. И съответно са основен елемент от неговото развитие. И в крайна сметка, целта каква беше? Обобщавам се едно изречение и приключвам. Целта е от една страна да насърчи технологичния процес, от друга страна да минимизира всички рискове, свързани с човешките права и свободи, и от трета страна винаги човека да контролира системата. В този ред на мисли искам да ви попитам за биометричната идентификация в реално време. Защо Брюксел забрани това? Ами, може би с примери, за да е по-лесно на вашите слушатели и зрители. Замислете се, вие сте държавен служител и отивате да протестирате срещу някое решение на правителството. С биометричната идентификация в реално или извън реално време, вашия потенциален работодател след 5 минути ще разбере, че сте протестирали срещу него. Следователно, най-вероятно ще си загубите работата. Или дори да не си загубите работата, знаеки, че ще бъдете идентифицирани и проследявани, може би ще промените вашето поведение. Ще се самоавтоцензурирате. За да не се случва това, забраняваме тази биометрична идентификация. Това са тия всички камери, които гледат в центъра на големия град всеки един преминаващ човек. Разбира се, има изключения. Защото когато трябва да има превенция срещу тероризъм, срещу особено тежки престъпления, с решение на правен орган, било то съд или прокуратура, може да се направи изключение за тези събрания. Добре, говорейки за Европейския съюз, тук искам да чуя и двама ви, защото това е една така по-интересна концепция. Европейския съюз забранява това. Хвърлям ви в Близкия изток, една държава сравнително развита, Обединени арабски емирства. Там подобна забрана не съществува. Още на летището можем да видим как ни сканират, снимат дори като туристи.
камо ли ако живеем там, където и да отидем, в която и забележителност да е, то осезаемо усещане, че някой ни следи, снима, камерите са абсолютно навсякъде. От една страна, това е абсолютно нарушаване на човешки ценности, свободи, няма нищо общо с демокрация. Но, от друга страна, там няма никаква престъпност. И това нещо се контролира точно по този начин. Какво мислите? Тоест, това ли е правилният начин? Чрез тези забрани европейците са все по-притеснени от, например, атентати, от нападения в центъра на големите си градове. Всъщност, това не е ли един начин чрез следенето не да ограничаваме свободата си, а да осигурим безопасността си? Ако отворим темата за правата и свободите и сигурността, особено като симбиоза между свободите и сигурността, със сигурност трябва да запазим това студио поне до Великден. Защото това е спор стар като света. Хората, които ни гледат и слушат в момента, сме длъжни да кажем, че вие сте напълно права. Ма не е само на изток от България, това е в цял свят, особено в модерните развити държави. Видеокамера има навсякъде. Не е просто усещане, че хората се следят, хората се следят. Само че тук трябва да кажем, на никой от службите не го интересува с кой си пишеш SMS-и, не го интересува с кой пиеш кафе. Всички ние сме заинтересовани от това, ако някой има подозрително поведение и е намерил бомба и е тръгнал към центъра на София, някой да знае докато това се случва и да отидат да го направят, да го хванат преди той да го е направил. След като преведем такъв пример, кой би бил против? Като си наясно, че при добре функциониращи институции, при спазване на нормативната уредба, която и преди имахме, още преди това, което господин Витанов допринесе да бъде прието от Европейския парламент, гарантира в огромна степен правата на хората. Аз лично нямам проблем, ако отида на публично място, ако съм на площада пред НДК, да има камери, които следят мен и всички останали, които правят, ако това означава, че някой, който е опасен и е бил засечен преди време на границата нещо да пренася, има съмнителни контакти, е тръгнал натам с огромен куфър, който е нетипично нито за сезона, нито за локацията. Да, аз тогава съм съгласен. Превантивно някой да отиде да го пита, му кажа, добър ден, вие какво правите тук, я да видим какво носите. Ако някой снима обаче вътре в банята ти или те подслушва вкъщи, това вече е съвсем отделна работа. Тук говорим за публични места, за гари, за летища. Мога да ви дам пример. Аз самия бях на посещение в една държава, близък изток, нека да кажем. Още с пристигането на летището, нали, питах, няма ли да ми видите паспорта, нещо към. Ние знаем кой сте още от предното кръстовище, преди летището. Така че, дали се чувствам зле от тази работа, сега признавам, странно е, но ако това е помогнало да спасим животи, всички помним какво се случи преди по-малко 10 години на летището в Брюксел, какво се случи на метростанцията до Европейския парламент, колко човешки животи бяха загубени. Може би ако имахме такава система за ранно известяване на такова съмнително поведение, ако службите бяха проследили хора, които са радикализирали и са готови да се взриват някъде в израз на своите идеи, може би тия животи щяха да се спасени. Господин Витанов, къде е границата? Границата. Това е ключовия въпрос, свобода или сигурност. Ние гледаме да не си го задаваме, защото Северна Корея също няма престъпност. Но хората живеят в страх, меко казано. И не е най-демократичното място. Според мен ключът е към намирането на подходящия баланс между гарантиране на всички права и свободи и съответно усещането за сигурност. И затова този закон таргетира точно това. Не да даде преимущество на едното за сметка на другото, а да намери най-подходящия баланс. Дали се е случило, ако питате, големия прочит, голямото различие между левите и десните беше следното. Ние се опитахме да
регулираме колкото се може повече неща, защото те наистина заплашваха човешките права. Има в интерес наистина много вратички в този закон, които могат да бъдат интерпретирани. Разбира се, десните по-скоро нямаха чак такъв проблем с правата, колкото с сигурността. Те искаха да се регулира колкото се може по-малко, за да може да се насърчава бизнес. Бизнес модела на развитието на изкуствените. Понеже никой не е доволен от крайния резултат, допускам, че, но всички сме го приели, допускам, че в обща линия е намерен подходящия баланс и компромис. Този ред на мисли. И само последно, защото споменахте летища и летищата има системи. В интерес на истината, пак давам пример за щатите. Smart Bordering, който ви идентифицира само по снимка. Това също създаваше големи проблеми. И много хора, особено при чернокожите, където няма достатъчно бази данни, имаше големи грешки, свързани с дискриминацията, с свободни хора, които не са извършили никакви престъпления, бяха допускани от територията на друга държава. И всичко това трябва да бъде регулирано. Така че да, в името на това да разкрием едно престъпление, обаче не мога да страдат стотици и десетки хиляди души, затова е много важно какъв баланс ще се намери. И понеже говоря за дискриминация, пак давам много прост пример. Здравеопазване, пак Америка. Установява се, че белите хора имат по-голяма нужда от лечение. И повече средства за лечение. Защо? И просто защото чернокожите не могат да си позволят лечението в такъв голям бъде. Няма достатъчно данни за цветнокожите и съответно системата изплюва, че те имат по-малко нужда от лечение. Чист прием за дискриминация, но в крайна сметка мисля, че сме намерили този баланс. Нещо повече, този закон служи за глобален пример. И в останалите държави ще се базират именно на него. Докато говорим за свобода и за демокрация, идват европейски избори. Бъдете кратки и ясни, защо европейците трябва да отидат и да гласуват на изборите през юни? За да не сме отново в позицията, в която се изненадваме какво Брюксел прие и ни го наложи, сега е момента, гласувайки законодателство, което касае всяка една държава в Европа до 2050 година, да изпратиш някой, който да отстоява твоите интереси и да не си изненадан тогава, когато такова законодателство бъде прието, нещо повече, даже крачка по-напред, твоите интереси да са въплатени вътре в законодателството, което е прието и ти да знаеш, че това, което е прието, всъщност е отразило и твоите възможности, и твоите интереси. Така че гласувайте, ако не искате отново да догонваме другите държави, да се чудим как ще ги стигнем и защо ни е наложено едно или друго, да се затворим мините, да се спрем двигателите с вътрешно горене. Истина ли е, че ще ядем скакалци, ще ни забранят кръщенетата и всичко останало? За да не вярвате в това сами, просто изпратете някой, който знае какво прави в Европейския парламент. Аз съм бил депутат в Българския парламент и съм го видял с очите си. 75% от решенията, които взима националния парламент, са следствие на европейски директиви или регламенти. Много е важно, т.е. решенията и законодателните дейности тук се отразяват на ежедневието на всеки един човек. Било то в сферата на транспорта, на икономиката, на здравеопазването, да, може би не веднага, защото някои разпоредби влиза в сила след 2-3-5 години, процесът е дълъг, но в крайна сметка се отразяват. Така че също апелирам да се изпратят хора тук, не които са в заника на своята политическа кариера и които пречат вкъщи, или които искаме да им подсигурим относително прилично битуване в следващите 5 години, а хора, които имат афинитет към законодателния процес. Защото най-добре могат да се защити интереса на държавата, ако имат хора, ако дойдат хора, които работят добре в синхрон с българската държава, с постоянното представителство и имат афинитет към законодателния процес. Иначе всичко друго води до там, че се изненадваме какво приема Европейския съюз понякога, защото сме го проспали пропуснали. Благодаря ви.